Чувстваш се отлъчен от обществото? Намираш родния хайлайф за неразбираем? Момичетата ти се смеят, че не знаеш кои са тези хора? Бързо остави тази книга. Тя няма да ти помогне с момичетата. Ние в Тенис и приятели знаем какво е да си самотен и неразбран. Затова и ти предлагаме просто и бързо решение. Самоучител по чалга. Продуктът е разработен от екип димитровградски учени, социални психолози и шофьор, прекарали година и половина в студентски град, след като бусът им закъсва на ъгъла на техническия и УНСС. На базата на техните изследвания, нашият самоучител по чалга ти помага да наваксаш с социалните умения, които си пропуснал, докато си слушал загубеняшки рок като Pink Floyd и да се превърнеш в истински цар на панелната пост соцсреда. А именно, парти маниери като штракане с пръсти, късане на салфетки и танцуване върху маса. Усет за стил, при който анцунгът, потникът и джапанките са на пиедестал. Толеранс към песни с по два повтарящи се реда текст в акомпанимент на йоника, зурни, акордеон и ром с барабанче. Важни социални умения като наглост, недружелюбна простащина и откровенна арогантност. Всичко това само на атрактивната цена от 9,99 лева. Поръчай сега и ще получиш пълния комплект аксесуари. Аудиодиск с 60-те най-вървежни чалга хита. Оригинален анцунг Айнабас, подходящ за спорт, за сватби и за погребения. Вземи своя самоучител по чалга сега. Нека масата стане твоя сцена. Денис и приятели е само дистрибутор на продукта и не носи отговорност за необратими последици от използването му.